Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решените? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море «Седмицата през обектива». След 15 септември част от мострения участък на пешеходната зона отново ще претърпи ремонти, защото сформирана комисия има забележки към изпълнението. Това заяви Христо Иванов, заместник кмет на Варна за Черно море, и допълни, че вторият етап от реконструкцията на централната част започва през есента. Ще се работи в два участъка. Първият участък е между булевард Сливница и улица Колони по булевард Борис I. И втория участък е площад Независимост от там, където приключихме пред Валентина до подлеза, който е на катедралата. Шадреванът на площад Независимост ще бъде изцяло обновен, както технически, така и визуално. Старите демонтирани материали няма да се бракуват. Всички материали, които са годни за повторна употреба, са предадени с приемо-предавателни протоколи в склада на Общинското предприятие инвестиционна политика и са за съхранение предоставени там. Естествено, когато имаме реализация на определени общински обекти или ремонти на съществуващи настилки, тези материали, които са подходящи за извършване на тези ремонти, се предоставят и ще бъдат предоставени за реализацията на същите. До края на годината от местния бюджет ще бъде укрепен пътят от спирка Почивка до плажа, както и участъци от улиците Мир и Бели Лили, за които има десетки жалби и сигнали от граждани. Николай Градев, Николай Кирилов и Марин Гърков са героите, притекли са на помощ на пострадалите от приливната вълна. Водата отнесе в дерето край път Созопол в Бургас няколко автомобила. В две от колите намериха смъртта си 21-годишната Камеля Желязкова и 69-годишната Недялка Тонева. Кметът награди момчетата с позлатени реплики на тракийски монети и каза, че ще предложи на Общинския съвет да ги удостои със званието почетни граждани на Бургас. Трябва добрите примери да се показват и освен че се пълнят в медийните хроники всички тези негативни случки, искаме добрата постъпка и то е така смелостта и героизма, който сте показали, защото е било изключително рисковано в това голямо количество вода да се влезе долу в дерето, да се помага на давещи си хора. Момчетата не могат да се оттърсят от кошмара във фаталната нощ и още чуват писъците от давещите се. Много вода. Много вода и писъци. Това спомняме. Колко човек успяхте да спасите? Не знаем точно бройка. Над 5 човека примерно. Как влязахте във водата? Завързани с разни помагала. Тотална е разрухата в рибарското селище Ченгене-Скеле. Приливната вълна е разрушила около 140 постройки, а 8 от къщите вече ги няма. Над 50 лодки са напълно унищожени. Около 2-3 метра вълна е помела всичко по пътя си. Съпругата на рибар си спомня за страха на мъжа си, че това е краят. И той вика, отива ми си, край свършва. Живота е до тук. Викам, не, няма викам да си отидем, викам. Ние ще се спасим. Възстановяването на щетите е бавно и мъчително. В рибарското селище се надяват на помощ от държавата. Поне пътя да оправим. Те с пари, които пусне държавата, поне пътя да се оправим, да можем да си идваме до тук. Иначе път, ви виждате какъв е пътя. Абсолютно той с кола до тук. Образувано е досъдебно производство за смъртта на тримата удавени в потопа. Очаква се тези дни да станат ясни повече подробности за причините, довели до трагедията. Ако социалните жилища в Аспарухово бъдат построени, ще трябва да бъде спазено условието те да са само за жители на този район. Това заяви председателят на местния парламент Иван Луков за Черно море. Това не отговаря на истината, тъй като в изискванията за кандидатстване за тези жилища е заложен критерий да са жител на град Варна, което означава, че всеки жител на град Варна има правото да подаде документи, съответно отговаряйки на критериите да стане жител на този блок. Така че това изискване за мен е просто това обещание, е просто едно заглавие за успокоение на хората, които точно това не са съгласни, да идват хора от други квартали и райони в нашия град. От нашия град и то такива, които са под социалната черта. На общественото обсъждане, което беше направено в Аспарухово по отношение на този проект, заключението, което се стигна от това обществено обсъждане,
е да се направи такава сграда, в която да бъдат настанени жители на района Спарухово. Притеснението на гражданите на моите съкварталци е, че това няма да бъде изпълнено, ще бъдат настанени и от други квартали, за което аз на една среща с инициативния комитет, който събираха подписи, така много подробно го обясних, че лично аз съм се взел с проблема това решение да бъде така гласувано, че наистина да бъдат за жителите на квартала Спарухово. И това се видя от последната сесия през на 3 септември. Междувременно стана ясно, че жителите на квартала Спарухово ще продължат с протестните действия срещу строежа на социалния блок на улица Горна Студена. След проведеното събрание на 4 август, пред сградата на районното кметство е взето решение да продължат с протестите и събирането на подписи против построяването на жилищния блок. Изготвени са необходимите документи, за да започне работа по възстановяването на нанесените щети от летните дъждове не само в квартала Спарухово, а и в целия град. Това заяви заместник-кметът на община Варна Христо Иванов за Черно море. Ние сме подготвили вече възлаганията и необходимите процедури, които трябваше да бъдат изпълнени за това възлагане. И съвсем скоро, може би след 15-ти септември ще започнат изпълненията на възстановителните работи в отделните райони. За район Одеса са отделени 485 000 лева, за Приморски 745 000, за Младост 415 000 лева, а за Спарухово 3 милиона и 700 000 лева, като там са включени Галата, Звездица и Константиново. На въпрос кога ще започне фактическата работа по устраняване на щетите в Спарухово, заместник кметът отговори. Но в крайна сметка ние трябва да минем всички законови процедури. Това, което сме направили, е всъщност констатиране на щетите с констативни протоколи, които са изключително подробни, устойностяване на нанесените щети за всяка една улица, представяне на тези щети в междуведомствената комисия и всичкото е един път, който ние извървяхме. Средствата, които Министерският съвет отпусна 1 милион и 800 хиляди лева, са за заплащане на извършените действия в периода след голямото бедствие в Спарухово от 20 до 30 юни. Варненски пожарникари отдадоха почет на Велико Христов, поднасяйки цветя пред плочата в негова памет, която се намира на площад Независимост. Велико Христов е бил кмет на града през 1878 година. Предложил е да бъдат купени ръчни помпи и да бъдат назначени първите четирима пожарникари в града. С това е поставено началото на организираното пожарно дело във Варна. От тогава до наши дни работата на пожарникара е привлекателна и интересна за малки и големи. Професията на пожарникара след толкова години вече е призвание. Аз не си представям след толкова години стаж да мога да работя нещо друго, тъй като който се е хванал с тази професия, освен умение и знания, трябва да има и сърце и да я върши с желание. Професията на пожарникаря може да бъде и удоволствие, каза инспектор Галина Михайлова. Завършила в Русия, тя вече 25 години работи като български пожарникар. Смята, че отношението към жените с униформа у нас е добро. Професията е много хубава и определено има място за жени. Интересна е. Не е скучна, винаги е интересно. Срещаш се с много хора, имаш големи познания в различни области. Нали, срещата с хора дават възможност. Професията на пожарникар е отговорност и призвание. Датата 14 септември, когато се чества Кръстов ден, е определена за професионален празник на пожарникаря. До 12 септември всички, които искат да научат повече за работата на огнеборците, могат да се включат в проявите, организирани във Варна в рамките на Седмицата на пожарната безопасност. В електронните съобщения се предлага онлайн попълване на формуляри за възстановяване на дължими данъци и за целта е поискана и финансовата информация. До сега писма с подобно съдържание са изпращани на клиенти на агенцията на английски език. В тях се казва, че сумата за възстановяване възлиза на 977 лева. От НАП са категорични, че техни служители по никакъв повод не изискват банкова информация и данни за кредитни карти по електронен път. Данъчните служители не предлагат и попълване на електронни формуляри за възстановяване на данъци. Приходната агенция е сезирала правоохранителните органи за случая и по него тече разследване. Данъчните призовават хората, получили подобно писмо, да се свържат с тях за допълнителна информация.
Никой от екипа, който работи по кандидатурата на Варна за културна столица през 2019 година, не обясни на среща с журналисти защо градът ни не беше избран в надпреварата, защо в общественото мнение зре недоволство за липса на прозрачност по извършените до момента дейности и защо няма ясен отчет за свършеното. Тези и редица други въпроси бяха зададени от представители на медиите, като част от тях от общинската администрация разпознаха като нападки. Извинявайте, но това не е пресконференция. Ако това е представата ви за пресконференция, ако това е представата на журналиста за пресконференция, това не е пресконференция. Аз тук, извинявайте, аз тук въпроси и отговори не чух, чух нападки до тук. Има ли някои конкретни въпроси? Биляна Раева, представител на Варна в Брюксел, заяви, че изборът на Пловдив е прагматичен, а не стратегически. На въпросите защо е нямало публично дискусии по проектите и защо Варна не спечели, беше отговорено така. Да, вярно, не е имало публична дискусия по отношение на проектите, които са избрани за БИДА. Не за това е направена селекция от експерти, които са ги разработвали. Но формата на състезанието е такъв. Не знам нито един друг град, който е бил на финала и да си е правил публично обсъждане и дискусия на проекта. Плодив направи на три пъти. Те събираха идеи. Те събираха идеи. Имаше 13 човека, които са отговорни за избора на град Европейска столица в България. След около месец най-късно трябва да излезе доклад с техните аргументи, защо са взели това решение. Както към Пловдив... Не, няма да отговоря защо Пловдив. Ще кажа защо и другите три града са отпаднали от състезанието. Аз най-искрено ви казвам, че нямам никакво обяснение защо Варна не е спечели. Ние бяхме изключително добре подготвени в рамките на състезанието, в рамките на този проект, с тези процедури, начина по който се прави в останалите европейски държави. Стигна се до там, че на служителя на общинската администрация беше зададен въпрос: смешно ли ви е, госпожо Георгиева? В крайна сметка на журналистите беше обяснено, че отчетът ще бъде качен на сайта на общината, че е имало възможности и решението за Пловдив да бъде обжалвано пред европейските институции и че Варна за първи път притежава стратегия за културно развитие. Реален анализ на резултата от надпреварата обаче липсваше. Присъстващите членове на екипа заявиха, че не са получавали хонорари за работата си по проекта, а консултантът сър Робърт Скот е получил 50 000 лева за дейността си. Стойността на проектите, заложени в кандидатурата до 2019 година, е 68 милиона евро. Организаторите на конкурса «Визия за Варна» не поставят никакви ограничения пред желаещите да участват, нито за възрастта им, нито за професионалните им умения, нито за изразните средства, с които да изобразят идеите си за новия облик на четири от най-важните места в морската ни столица. Всеки може да направи само един проект, но за едно или повече от пространствата – площадите пред общината, кукления театър, областната дирекция на МВР Варна и Шишковата градинка. Крайният срок е до 24 октомври, а иначе до 15 септември, до понеделник, могат да се задават въпроси от желаещите да участват, както чрез, основно чрез имейл адреса на Съюза на архитектите в България, САП Варна, АБВБГ. Между 3 ноември и 7 ноември всъщност ще бъде журирането, събирането на предложения. Журито ще направи предварителна селекция на проектите и избраните ще бъдат публикувани в социалната мрежа. Там всеки гражданин ще може да гласува за идеята, която най-много му харесва. Събралите най-много гласове ще бъдат предложени за реализация. Наградният фонд за победителите е 4000 лева, а участието за всички е безплатно. Изграждане на велопаркинги с близо 240 места започва във Варна. Подобна услуга не предлага нито един друг град в България. За осигуряване на висока степен на сигурност, велопаркингите ще бъдат снабдени с видеонаблюдение и контрол на достъп. Тя ще бъдат изградени стендове за бърз ремонт на велосипеда, Wi-Fi точки, указателни табели и карти, като някои от тях ще предлагат възможност и за зареждане на батериите на електрически велосипеди. Това е част от мобилни инициативи за устойчиви европейски общности на Черноморската регионална агенция за развитие на енергията, която е на стойност 115 000 евро. Отделно по проекта «Интегриран градски транспорт във Варна» ще бъдат изградени три трасета за велоалеи с обща дължина 14,5 км.
На възлови места ще бъдат поставени съоръжения за паркиране на велосипеди, 50 броя всяко с 8 до 10 места, т.е. близо още 600 места. Ще има информационна кампания за насърчаване на колоезденето, ще бъдат закупени 3 нови микробуса за трудно подвижни хора. Имайки предвид модела, разработен от координатора на проекта град Мурция, Испания, участниците в работната група по инициативата се обединиха около решението във Варна да бъдат изградени 10-12 закрити велопаркинга, всеки с капацитет за 20 велосипеда. Част от набелязаните пунктове са районите около плувен комплекс Приморски дворец на културата и спорта, Алея Първа, Мебелна палата, кметство Аспарухово и други. Към момента в община Варна съществуват 52 велопаркинга с около 453 места. Предимно в районите на супермаркети, учебни заведения, обществени сгради, но много от тях са неподходящи за ползване. Това са децата от обединеното детско заведение Люляче във варненския квартал Галата. В него се обучават 160 деца в 5 групи. С голям интерес децата се включиха в демонстрациите на служителите по пожарна безопасност, които се провеждат в рамките на седмицата на пожарната безопасност. Децата дори държаха шланга от противопожарната кола, с който пожарникарите потушават огъня. Червения пожарен автомобил. И от сирените, и от каските, от оборудването, и от професията като цяло. Докато са малки, иска да станат или полицаи, или пожарникари. На 14 септември българските огнеборци ще честват своя професионален празник. Желая да бъдат здрави, силни, много бързи при действия, но дано не се случва толкова често. Проявите в рамките на седмицата на пожарната безопасност приключват на 12 септември. В арт-салона на Радио Варна възродиха традицията да се тъче на стан. Майсторката на стана Дарина Апостолова помага на малки и големи да затъкат своята нишка за здраве и надежда. Нишка от чиста вълна, изпредена и боядисана така, както са го правили нашите прабаби. Нашият екип също се включи в направата на чергата, идеята за която е провокирана от предстоящото честване на 80 годишнината на първата радиостанция у нас – Радио Варна. Така и ние останахме в историята, като се включихме в инициативата в творческото ателие с название «Традицията е модерна». Хората, които дойдоха тук, в началото идваха леко стресирани, такава. Не знаеш дали ще се справят, обаче в момента, в който седнат на стена, пуснат своята нишка, совалка, стъкат пожелание, очите им грейваха в усмивка. От колко години се занимавате с това? Вече 7 година се занимавам с такана и това всъщност е моето призвание. Красивата черга ще вземе специално място в радиото. Искам да използвам случая да благодаря на всички приятели на Радио Варна, които се включват в инициативите, посветени на 80 годишнината на Българското национално радио и на Радио Варна, като част от семейството на Националното радио и Първото радио. Надяваме се да се получи хубава празнична година по случай юбилея, богата и пъстра, като и стъканата черга си пожелават още от радиото. Първото пробно живо радиопредаване от Варна е осъществено на 6 януари 1934 година. На 19 юли същата година е разрешен строеж на радиостанция и през септември 1934 започват пробните изпитания на Радио Варна. Училищата и детските градини във варненския квартал Аспарухово са възстановени и готови да посрещнат своите възпитаници на 15 септември. Приключени са и строително-ремонтните дейности по възстановяването на един от най-пострадалите обекти в района – Централна детска градина 17 Валентина Терешкова. В централната сграда на приземния етаж и в двора на детското заведение са извършени редица подобрения. Подменено е оборудването на приземния и първи етаж с занималните за децата, наперално и гладачно помещение, складови помещения, подменени са мебели и постелки. Днес от регионалната здравна инспекция Варна са взети проби от водата. Резултатите трябва да са готови в понеделник. Ако качеството отговаря на здравните изисквания, градината ще започне нормална дейност, а родителите ще бъдат информирани да подготвят медицинските изследвания на децата. Християнството и семейните ценности бяха тема на обществена дискусия в рамките на седмицата на православната книга във Варна. Дискусията беше открита от варненския и великопреславски митрополит Йоан.
Това е нещо важно. Защо? Защото в нашата съвременност ние имаме много предизвикателства, които засягат семейството, възпитанието на нашите подрастващи. И Светата Църква има ясни позиции по тая тема и известното прекъсване годините назад от една власт, която обяви, че е атеистична, до голяма степен даде възможност тайнството брак да не се осмисля и да не се така възприема като най-важното действие, което може да се извърши и придобие благодат Божия чрез освещаване и съчетаване на два млади хора в един брачен съюз. Фактически това е едно велико тайнство в Светата Църква, тайнството брак. Тайнството на брака е велико тайнство на Светата Църква, допълни митрополит Йоан. Основната цел е да се чуе и да се види, да се изразят позиции от поместните православни църкви в подкрепа на православните християнски ценности, най-вече тогава, когато ще се обсъжда семейния кодекс. По повод еднополовите бракове, митрополитът беше категоричен, че внимание трябва да се обръща единствено на съюза между мъжът и жената. До края на туристическия сезон през Морска гара се очаква да преминат общо за тази година 40 пътнически кораба. Така броят на круизните туристи, избрали да посетят Варна и нейните забележителности, ще стигне близо 25 000. На порта в Несебър са акостирали 26 с общо 6928 пътници. Средно всеки от туристите харчи по 100 евро, но на брега слизат половината от пасажирите. Данните бяха изнесени на дискусия на тема «Круизите – нови възможности за морски и културно-исторически туризъм», която се проведе в община Варна. Кметът на града Иван Портних обяви и мерките, които се предприемат за развитие на този сегмент, като например. Ние включително сме входирали предложение до министър-председателя господин Близнашки, до ресорния министър, да се разгледа възможността, зоната, която е прилежаща на морска гара, там всъщност където пристигат круизните кораби, до булевард 8 Приморски полк, където всъщност вече се прави връзката с малки терми, големи терми и историческото ядро на града, да бъде отстъпено за управление на общината. Нашите експерти вече работят, водят се дискусии, така че може да се надявате на нашата бърза и експедитивна работа. Една от основните цели на това правителство е да задвижи машината в държавата, която и да задвижи проблеми, които са били оставени и отлагани времето от предишните правителства. Скептичност по отношение на добрите резултати в круизния туризъм заради липса на държавна политика в тази посока изказаха от бранша. Това, което имахме тази година, е абсолютна случайност, не се дължи на никакви усилия от наша страна. Аз се занимавам с това от 24 години. Държавата не е участвала никога в никакви круизни форуми, мероприятия и не е похарчала една стотинка за това, за този бизнес. Според представители в бранша, една от най-големите компании в света отказала да акостира у нас през следващите две години. Предпочетена е Констанца заради по-ниските пристанищни такси. Това беше всичко по-важно, което се случи през изминалата седмица във Варна. Гледайте седмицата през обектива и следващия път, когато отново ще ви покажем събитията от Варна и региона.